Уважаеми колеги, изправям се пред вас да ви помоля да подкрепите кандидатите на Асоциация адвокати за промяна. Много хора ме познават, но аз не ви моля да гласувате за мен. На нас ни е необходима промяна. Промяната се осъществява с реформаторско мнозинство. Това реформаторско мнозинство зависи само от вас. Моля ви да подкрепите кандидатите на Асоциация адвокати за промяна, за да има наистина промяна. Реформите започнаха, реформите ще продължат. Въпросът е колко по-бавно или колко по-бързо. Това зависи от вас. Подкрепете ни, за да направим нашата професия такава, каквато трябва да бъде. Нашите деца да не се срамуват от това, че техните родители са адвокати, а да се гордеят. Благодаря ви. Подкрепете ни.